Инфлацията. Кой я причини и кой продължава да я поддържа висока? Високата инфлация е монетарен инструмент, който Европейската централна банка ЕЦБ напълно съзнателно прилага, за да топи инфлационно колосалните трилиони италиански държавни дългове. Не ви ли прави впечатление, че при по-висока инфлация в еврозоната, отколкото в САЩ в последните две години, основният лихвен процент на Федералния резерв парадоксално е на много по-високо равнище, отколкото основният лихвен процент на Европейската централна банка, която би трябвало да бъде точно обратното? Така, поради тази все още доста разхлабена монетарна политика на ЕЦБ, без дори да сме приели еврото, ние българските граждани вече изплащаме солидарно планините от италиански публични дългове всеки път, когато пазаруваме в магазина. Влезем ли в еврозоната обаче, трилионите евро италиански дълг ще са вече съвсем официално и наш дълг, тъй като Европейската централна банка ще принуждава България противно на всякакъв здрав разум да купува нискокачествени италиански дългови книжа като част от бъдещите спасителни програми на количествени улеснения на ЕЦБ. Това е истинската същност на еврозоната. Там едни трупат колосални дългове в продължение на десетилетия и живеят твърде на широко, а после други, които са живели много по-скромно и не са задлъжнели, са принудени да изплащат чрез високата инфлация дълговете на фискално недисциплинираните. В така наречения клуб на богатите, кредитните милионери са си все така богати, а бедните още по-бедни, тъй като ЕЦБ очевидно се грижи за това неравенствата да се задълбочават. Вместо клуб на богатите, по-правилно е да наречем еврозоната клуб на фалиращите кредитни милионери, тъй като икономиката на държави с коефициент дълг към БВП над 130% единствено може да бъде поддържана в будна кома. Това е така, защото свръхзадлъжнялостта принудително води до нулеви или дори отрицателни лихви на централните банки, а оттам и до кейнсиански ликвиден капан и японизация, при която вече нито фискалните, нито монетарните стимули могат да съживят полумъртвата икономика. Постоянното напразно стимулиране обаче раздува всякакъв вид спекулативни балони и зомбира стопанството, тъй като неестествено ниските лихви правят възможно кредитирането на нерентабилни инвестиционни проекти, които биха имали отрицателна нетна настояща стойност в нормална среда. А дълговете продължават да се трупат, защото анемичният икономически растеж едва ми сплаща дори лихвите по старите дългове, недостигайки за каквато и да е инвестиционна дейност. В тези страшни дългови окови се намира вече Италия с 144% коефициент дълг към БВП и Гърция с 171%. Ужасно задлъжнели са също Португалия, Испания, Белгия, а и дори мощната икономически Франция. Франция 50 поредни години регистрира бюджетни дефицити, т.е. 50 поредни години трупа дългове, един невероятен световен антирекорд в управлението на публичните финанси. За еврозоната като цяло от създаването и до ден днешен коефициентът дълг към БВП на всички държави там е чувствително нараснал от 65% на 95%. Това е истинската същност на еврозоната. Лесно трупане на дългове и после балонизирани икономики на постоянни стероиди, трайно обречени на японизация и на анемичен икономически растеж. Това не трябва да е бъдещето на българската икономика. Еврозоната е една цъкаща дългова бомба с закъснител, чийто детонатор е свръхзадлъжнялата Италия с коефициент дълг към БВП 144%, съответстващ на колосалните 3 трилиона долара публични дългове. Още юни 2022 година облигационните пазари изгубиха вяра в способността на Италия да обслужва дълга си, като се наложи Европейската централна банка ЕЦБ панически да създава антифрагментационен спасителен механизъм, който да затваря опасно разтворилите се лихвени спредове между 10-годишните италиански и немски облигации. Ала затварянето на спредовете ще става все по-невъзможно, тъй като при едновременно висока инфлация и голяма задлъжнялост, ЕЦБ се изправя пред неразрешима дилема. Ако ЕЦБ вдигне лихвите много, инфлацията стихва бързо, но тогава италианските облигации напълно излизат извън контрол. Ако пък не вдигне достатъчно лихвите, то тогава инфлацията ще продължи да си бушува, а италианските дългове ще бъдат държани в будна кома. До сега ЕЦБ избира компромисен вариант на полувдигнати лихви и половинчати антиинфлационни действия, рискувайки по този начин да се провали, както в борбата си срещу упоритата инфлация, така и в спасяването на Италия. А това пък би довело до почти сигурен разпад на еврозоната, тъй като за разлика от малка Гърция, Италия е твърде голяма, за да може да бъде спасена. Представете ли си да ни набутат в еврозоната точно преди тя да се разпадне? Не е ли много по-добре да правим като Дания, която вече 20 години стои в ERM2, но не се отказва от датската крона и така по всяко време разполага с безценната опция да се откъсне от чакалнята на еврозоната в случай, че след гръцката дългова драма, не дай си Боже, се случи италиански дългов апокалипсис? Проклятието на еврото е проклятието на колосалните трилионни италиански публични дългове и той има три проявления. Първо, огромните публични дългове винаги оказват мощен дефлационен натиск върху икономиките, изразяващ се в наличието на голяма безработица и на анемичен икономически растеж. Спомнете си страшната безработица в Испания и Гърция по време на дълговата криза на еврозоната. Спомнете си и как вече три десетилетия растежът в свръхзадлъжнялата Япония е почти несъществуващ.
Второ, изправена пред този неразрешим дефлационен и дългов проблем, Европейската централна банка ЕЦБ вече повече от 10 години целенасочено провежда свръхразслабена парична политика под формата на отрицателни лихви и на програми на трилионни количествени улеснения, които де-факто рушат покупателната способност на еврото. Създаде се зомби икономика, надуха се спекулативни балони. След COVID затварянето обаче ЕЦБ тотално пресоли манжата с печатането на пари и така се стигна до настоящата твърде висока инфлация. Трето, създава веднъж разрушителната инфлация, ЕЦБ не бърза да я сваля, тъй като високата инфлация стапя италианските дългове, а и защото всяко допълнително покачване на лихвите лесно може да обезцени значително италианските ДЦК и да вкара еврозоната този път в тежка италианска дългова криза, заплашваща дори съществуването на валутния съюз. Така, поради италианските дългове, ЕЦБ е свързани ръце в борбата си с инфлацията и това най-добре го доказва фактът, че при по-висока инфлация в еврозоната, отколкото в САЩ сега, лихвите на Федералния резерв са на много по-високо ниво, отколкото лихвите на ЕЦБ, когато би трябвало да е точно обратното. Това е чака България с еврото. Или безработица, или инфлация, комбинирани с постоянна заплаха от пълен разпад на еврозоната. По медиите говорят за инфлацията, сякаш е дошла някъде от космоса, а тя всъщност бе причинена от това, че Европейската централна банка ЕЦБ напечата трилиони евро под формата на количествени улеснения през 2020 година, а преди това в продължение на доста години беше извършвала пак същите налудичеви монетарни експерименти и винаги с една и съща цел – спасяването на свръхзадлъжнелите Италия и Гърция. Година по-късно, в края на 2021, Кристин Лагард, гуверньора на ЕЦБ, все още самоуверено твърдеше, че вече ускорената инфлация щяла да бъде само временно явление, но накрая като се видя, че няма нищо временно в тази инфлация, виновни за безконтролно растящи цени изведнъж станаха спекуланти, търговци, войната и така нататък. Важно е да се отбележи, че още преди началото на войната, инфлацията вече беше изпусната от контрол и надхвърляше сериозно мандата от 2% на Централната банка. Веднъж причинила инфлацията обаче, ЕЦБ прилага в борбата срещу нея само палиативни мерки, тъй като едни доста по-високи лихви, каквито има в момента Федералния резерв, например, биха стринали колосалните италиански публични дългове. А и високата инфлация удобно стапя същите тези трилионни италиански дългове. Така инфлацията си е оставена да вилнее спокойно и тя е един вид инфлационен данък Италия, който данък всички европейци, а и ние българите сме принудени да изплащаме солидарно. С евентуалното въвеждане на еврото обаче, безразсъдните български политици се канят вече окончателно и безвъзвратно да предоставят цялата ни парична политика в ръцете на безотговорната ЕЦБ, която до ден днешен е глезеща майка за Италия и Гърция, но зла мащеха за България. Провалът на еврото е провалът на Европейската централна банка ЕЦБ в поддържането на ценова стабилност. Поради нуждата от спасяване на свръхзадлъжнелите Италия и Гърция, след COVID истерията ЕЦБ се впусна в крайно експанзивна монетарна политика на отрицателни лихви и на трилионни количествени улеснения, раздули неимоверно паричното предлагане. В резултат на тази неоправдано разслабена парична политика, още в 2021 година инфлацията сериозно надхвърли допустимите 2%, представляващи мандата на банката. Но вместо да се стреснат, от ЕЦБ самоуверено твърдяха, че контролират положението и че инфлацията щяла да бъде временно явление. Централната банка дори отслаби мандата си, позволявайки вече отклонения нагоре от позволените 2% инфлация, стига нормата да се изпълнявала средносрочно. В тази своя самозаблуда ЕЦБ твърде дълго не вдигаше лихвите и не пречупваше на време инфлацията и така ценовия ръст придоби двуцифрени стойности. Едва след юни 2022, плахо и с ужасно закъснение ЕЦБ натисна монетарната спирачка, осъзнавайки най-сетне провала си. Обаче подобна сбъркана монетарна политика по модела спри тръгни доказано отключва коварна инфлационна спирала, от която трудно се излиза, тъй като винаги някой страда от трайно повишените лихви, призвани да потушат инфлацията. В еврозоната този някой са италианските политици, разбиращи отлично, че завишените лихви правят неуправляеми трилионните италиански публични дългове. Така зад еврото стои една откровено провалена централна банка, която лекомислено създаде тежката инфлационна спирала и която, бидейки заложник на колосалната италианска задлъжнялост, вече втора година не може или пък не иска да се справи с високата инфлация. От хиперинфлацията на 90-те левът възкръсна по-силен от всякога посредством мощния ни валутен борд към солидната германска марка, с който българинът правилно припозна в германския монетарен консерватизъм гаранцията за стабилни пари. Но скоро възникна еврото, в чиято основа стояха обаче и вечно девалвираните в миналото италианска лира и гръцка драхма. За жалост напоследък Европейската централна банка провеждаше проинфлационни политики на количествени улеснения и така тя рушеше стойността на еврото, карайки го да прилича все повече именно на слабите драхма и лира, не на онази солидна германска марка от първоначалния ни валутен борд. Разберете, невероятната стабилност на лева вече цели 26 години проистича единствено от мощните резерви на борда, които резерви БНБ винаги може да подсили с активи, деноминирани и в други валути, различни от еврото, с цел да имаме дори още по-стабилен лев. А въведем ли еврото, безценните ни валутни резерви най-вероятно ще се изхарчат и точно там е трагедията.
Още повече, отслабеното евро, превърнало се във вечен заложник на свръхзадлъжнялостта в еврозоната, никак не би подхождало на икономическите възгледи на българите, които възгледи след 1997 година са много по-близки до германския монетарен консерватизъм, отколкото до гръко-италианската фискална разюзданост. За да съхраняват парите ни стойността си трайно във времето, е нужно да се придържаме колко се може повече към принципите на първоначалния ни валутен борд за закотвяне към нещо наистина стабилно и да не въвеждаме лекомислено една високо рискова валута, обременена от нерешимите гръко-италиански дългови проблеми. Следователно, истинската гаранция за стабилни пари в България изобщо не е еврото, а е българския лев във валутен борд, солидно обезпечен с мощни диверсифицирани златно-валутни резерви. България има изключително стабилен валутен борд и българският лев е 100% обезпечен с мощни резерви. 26 години сме образец за монетарна дисциплина за целия свят. Не ни трябва изобщо проинфлационната еврозона, където се печатат пари от въздуха от Европейската централна банка ЕЦБ и се трупат дългове на поразия. Справка, Гърция, Италия, Испания, Португалия, Белгията, дори и Франция, все страни потънали в огромни публични дългове. България притежава отличен валутен борд, който на практика много наподобява златния стандарт, и бордът фискално и дългово дисциплинира българските публични финанси. Който желая солидарно да изплаща непосилните неуправляеми дългове на гърци и италианци, трупани с десетилетия, да го заяви открито, а не да се спотайва. Аз лично не искам ние българите да изплащаме чужди дългове след вкарването ни на сила в еврозоната. Затова съм твърдо за запазването на настоящия валутен борд на българския лев, а дори и за допълнителното му подсилване с още по-надежни резерви, деноминирани и в други валути освен еврото, така че ако ЕЦБ продължи с безумието си да печата пари и да обесценява еврото, с цел инфлационно монетизиране и топене на гръцките и италиански дългове, българския лев да е все по-малко уязвяван в бъдеще от тези налудничеви монетарни експерименти от страна на Европейската централна банка. На България и трябва стабилен български лев в борд, обезпечен и гарантиран от още по-солидни и надежни резерви. На България е нужна фискалната дисциплина на Швеция и Дания, а не фискалната разюзданост на Италия и Гърция. Само така парите ни биха съхранявали трайно стойността си във времето и само така спестяванията на домакинствата ни биха се превръщани в инвестиции, тласкащи икономиката ни напред. В еврозоната България ще трябва да кредитира фалиращи държави. Мощните валутни резерви на валутния ни борд, съхранявани в БНБ, се състоят основно от първокласни активи, като германски държавни ценни книжа, бундове и злато. Но приемем ли еврото като част от бъдещите спасителни програми на количествени улеснения на Европейската централна банка, България ще бъде вече принудена да купува и нискокачествени дългови книжа на високо задлъжнелите страни от периферията на еврозоната, като Италия и като Гърция. Това са фалирали или фалиращи, богати, но фискално недисциплинирани държави, на които облигационните пазари трудно отпускат заеми, предвид огромните, почти неуправляеми публични дългове на тези държави. С други думи, в еврозоната ще ни се наложи да продаваме нашите резерви от нискорискови германски бундове, за да купуваме после, примерно, високорискови италиански или гръцки ДЦК. Това е типична сделка от вида кон за кокошка, както и унищожение или кражба на българското национално богатство, българските валутни резерви. Вътре в еврозоната ще се превърнем по принуда в кредитор от последна инстанция на фискално разюзданите гърци, италианци, испанци и португалци. Всъщност, кредитирането от страна на България на високо задлъжнелите държави от еврозоната започна още през 2015 година, когато дори страни от Европейския съюз, като България и Швеция, нямащи нищо общо с еврото, бяха принудени да станат поръчители и гаранти по спасителния заем в размер на 7 милиарда евро към банкротиралата Гърция. Сиреч, много преди дори да заговорим за влизане в еврозоната, ние българите вече станахме солидарни с колосалните дългови проблеми на периферните държави там. После, през 2020 година, дойде COVID и с него плана за възстановяване и устойчивост, където пак основен бенефициент на теглените от всички европейци и от нас българите заеми е високо задлъжнялата Италия, получаваща лъвския пай от цели 190 милиарда евро при общо 750 милиарда евро заем, докато на България се подхвърлят мизерни трошички. По един или друг начин ние българите вече плащаме съвсем директно внушителните италиански и гръцки публични дългове, първо монетарно, посредством високата инфлация, която Европейската централна банка създаде и сега поддържа с цел топене на дълговете на еврозоната, а после и фискално, посредством плана за възстановяване и устойчивост, както и чрез това, че станахме поръчители по гръцките спасителни заеми от 2015 година. Това е еврозоната. Там едни живеят охолно, а други като нас българите плащат и ще продължават да плащат солената чужда дългова сметка.
Икономическият закон за намаляващата пределна полезност обославя факта, че мнозинството българи не подкрепя въвеждането на еврото, в рязък контраст с ентусиазма съпътства влизането ни в Европейския съюз. Преди 16 години българите привиждаха огромна добавъчна полезност от влизането в Европейския съюз под формата на свободно придвижване на хора и капитали и на достъп до щедро еврофинансиране. Ползите ни се струваха доста повече от вредите. С течение на годините обаче добавъчната полезност от допълнителната евроинтеграция почна драстично да намалява и добър пример за това е фактът, че без дори да е член на еврозоната, България бе принудена първо през 2015 година да стане поръчител по спасителните заеми към банкротиралата Гърция, а после през 2020 година да тегли общ европейски заем, планът за възстановяване и устойчивост, чийто главен бенефициент е свръхзадлъжнялата Италия. Вече при евентуалното ни влизане в еврозоната е съвсем реалистично да трябва да плащаме солидарно колосалните италиански и гръцки дългове, тъй като в еврозоната все по-често се обсъжда обединение на дълговете и тогава добавъчната ни полезност от допълнителната евроинтеграция ще е с голяма отрицателна стойност. Точно това обяснява защо мнозинството българи не одобрява приемането на еврото. Изборът им е основан на универсалния закон за намаляващата пределна полезност. От друга страна пък, увеличеното търсене на стоки с растящи цени само заради престижност се нарича снобизъм от науката Икономикс. Оттам и сладките приказки за еврозоната като за престижен клуб на богатите. Всъщност изборът е кристално ясен. Левът означава рационално икономическо поведение, а еврото – снобизъм. На еврото се възлагаха надежди да прекрати господството на долара, но вместо това то деградира до поредната високорискова валута, която форекс пазарите разпродават в несигурни времена. Бягство от евро в долари имаше и при банковата криза от 2008, след това при гръцката дългова криза, после при COVID истерията от март 2020, а накрая и през първата половина на миналата година, когато курсът на еврото се срина не само заради енергийната криза, но и заради твърде закъснялата и плаха борба на Европейската централна банка ЕЦБ срещу породената от самата нея висока инфлация. Изобщо, при криза всеки бърза да се отърве от високорисковото евро. Боязливостта на валутните пазари към еврото проистича от свръхзадлъжнялостта на периферните държави в еврозоната, която свръхзадлъжнялост възпрепятства ЕЦБ да води истинска борба с инфлацията, тъй като високите лихви биха довели до взрив на дълговото буре с барут и до пълен разпад на еврозоната. Облигационните пазари също недолюбват еврото и това личи в спредовете между доходността на нискорисковите германски бундове и доходността на високорисковите ДЦК на свръхзадлъжнялата периферия. Наистина до 2008 година спредовете стояха почти затворени, но в последствие гръцките дългови трусове разтвориха страшно тези спредове под формата на огромни рискови премии, зад които стоеше откровената заплаха от разпад на еврото. След гръцката дойде и италианска драма, тъй като миналата година на ЕЦБ се наложи парически да затваря също италиански спредове. С други думи, всемогъщите облигационни пазари за пореден път видяха в еврото една зле прикрита гръцка драхма или италианска лира с предизвестен край. Един път стомна за вода, втори път. В еврозоната не се спазват фискалните и монетарни правила и така там кризите следват една след друга. Фискалните правила бяха нарушени веднага след създаването на еврото и то забележете първо от Германия и Франция. Лошият им пример стана заразен, държави като Гърция натрупаха колосални дългове и логично последва дълговата криза, която без малко да разпадне еврото. Вместо обаче кризата да роди строга фискална дисциплина, тя роди само монетарна разюзданост. Така, още преди 10 години, Европейската централна банка ЕЦБ се впусна в монетарни експерименти на отрицателни лихви и на трилионни количествени улеснения, довели само до раздуването на всякакви спекулативни балони. Монетарната вакханалия достигна връх през 2020 година, когато ЕЦБ ударно разду паричното предлагане и особено паричния агрегат М3 чрез скоростното напечатване на 1,5 трилиона евро. Тези набързо напечатани от въздуха огромни суми пари създадоха настоящата инфлационна криза. Печатането не само, че се извърши на пук на предписанията на количествената теория на парите на Ирвинг Фишер, ами и година по-късно през 2021 при очевидно изпусната от контрол инфлация, ЕЦБ дори сама отслаби мандата си, позволявайки вече краткосрочни инфлационни отклонения нагоре, стига средносрочно инфлацията да се връщала към допустимите 2%. Сравнете целият този безпорядък с дисциплината на строгия ни валутен борд вече 26 години и после поразсъждавайте сами върху истинските мотиви на българските политици, тласкащи България към не спазващата никакви правила еврозона. Европейската централна банка ЕЦБ, банката на еврозоната, представлява едно буре с барут, заредено с всякакъв вид кредитни рискове. От 2008 година насам, колчем закъса държава или банка някъде в еврозоната и ЕЦБ веднага услужливо се притичва на помощ, създава поредният нов спасителен механизъм и без много да му мисли какви точно кредитни рискове трупа по баланса си, започва да изкупува обесценяващите се облигации на закъсалите.
Въпреки уж временния характер на спасителните механизми, тези механизми обаче обикновено си функционират доста дълго, без да има ясно дефиниран план за изтеглянето им, и по този начин дисбалансите от фискалния и банковия сектор на свръхзадължени държави като Италия и Гърция се прехвърлят трайно и устойчиво върху баланса на ЕЦБ. Голяма част от предприеманите мерки са фокусирани именно върху подпомагането на фискалната устойчивост на свръхзадлъжнелите периферни държави. С други думи, този тип парична политика има преразпределителен характер и фискално дисциплинираните нации директно субсидират царския живот на фискално разюзданите. Така ЕЦБ е потънала до шията в неясни и за самата нея кредитни рискове, които всяка следваща криза изостря все повече и повече. На това се дължеше тотално шизофреното поведение на ЕЦБ от средата на 2022 година, когато хем почнаха да се вдигат лихвите и да се затяга паричната политика, хем се създаде нов спасителен механизъм за Италия с идеята да се изкупуват италиански облигации, което обаче си е пар екселанс от хлабване на паричната политика. После не се чудете защо инфлацията вече втора година си бушува необезпокоявано в еврозоната. Нашата БНБ във валутен борд по закон няма право да върши подобни лудости и точно поради това българския лев просто няма никаква алтернатива. Измамните кредитни рейтинги в еврозоната. Апологетите на еврото често изтъкват, че влизането в еврозоната непременно водило след себе си до по-висок кредитен рейтинг на новоприятата страна и оттам съответно до по-достъпно финансиране. Това е абсолютно погрешен аргумент, тъй като в крайна сметка не толкова валутата на дадена страна, колкото най-вече състоянието на публичните й финанси определя кредитния рейтинг. Така, например, Швеция може да е извън еврозоната, но заради отлично управляваните си публични финанси, тя определено се радва на много по-добър кредитен рейтинг от свръхзадлъжнялата Италия, използваща еврото. Дори да приемем, че поддръжниците на еврото са прави и че понякога в еврозоната лоши публични финанси удобно могат да се скрият зад висок кредитен рейтинг, то това означава, че така наречения клуб на богатите развръщава членките си, като разрешава достъп до лесни кредити чрез изкуствено вдигане на кредитния рейтинг. Цената на такива морални еквилибристики е твърде висока. Така, например, заради отличния кредитен рейтинг на гръцките държавни ценни книжа от преди дълговата криза, кипърските банки, следвайки всички правила на еврозоната, бяха подмамени да вземат огромна експозиция към тези иначе гнили гръцки ДЦК, което в крайна сметка доведе до тотален крах на кипърския банков сектор. Всичко това стана възможно, защото еврозоната направи така, че въпреки печалното състояние на гръцките публични финанси, Гърция, противно на здравия разум, бе възнаградена с висок кредитен рейтинг. С евентуалното ни въвеждане на еврото, упълномощаваме ЕЦБ, Централната банка на еврозоната, систематично да ограбва нашите спестявания посредством високата инфлация. Още през 2021 година Европейската Централна банка тихомълком отслаби мандата си, като разреши вече краткосрочни отклонения нагоре от позволените 2% годишна инфлация, стига 2% да се постигали средносрочно. Но понятието средносрочно звучи доста обтекаемо. От тогава изминаха цели 2 години, а инфлацията в еврозоната продължава значително да надхвърля 2%. А и авторитетни финансови анализатори, близки до гуверньора на ЕЦБ Кристин Лагард, като Мохамед Ел Ериан, почнаха открито да лансират тезата, че инфлационният мандат се налагало да се повиши до към 4%, уж заради зеления преход и заради проблемите с веригата на доставките. Удобно се премълчава обаче, че всъщност така се спасяват от сигурен банкрут свръхзадлъжнелите държави в еврозоната като Италия и Гърция. Тоест, предлага се ЕЦБ трайно да ограбва спестяванията на българина, които да заминават в посока полуфалиралите Италия и Гърция. И тъй като цените от нас са догонващи спрямо европейските, то въведели еврото, България за десетилетия напред със сигурност се обрича на инфлация много над новопредложената норма от 4%. Една ненужна наша саможертва, още повече когато мощният ни валутен борд разполага с инструментариума за самостоятелно връщане към истинската ценова стабилност. Щом еврозоната се е примирила за напред да живее с постоянно висока инфлация, чудесно, но България не трябва да приема подобна лоша сделка. Създадено за да бъде връх на европейската интеграция, еврото се превърна в мотор на европейската дезинтеграция. Докато едината валута все още не съществуваше, старите заклети врагове от войните гърци и германци десетилетия наред успешно градяха партньорства и приятелства. Но ето, че се въведе еврото, изчезна фискалната дисциплина, натрупаха се огромни дългове, Гърция фалира, а гърци и германци пак станаха врагове. Едните неплатежоспособни длъжници, а другите неумолими кредитори. Излязоха забравени скелети от гардероба, заговори се за военни обезщетения, за мързеливи гърци, за стиснати германци, а Меркел и Варуфакис почти се хванаха за гушите. Така, вместо повече Европа, еврото роди единствено взаимна омраза, ксенофобия и антиевропейски настроения. А британците, които наблюдаваха целият този цирк, разиграващ се в еврозоната, решиха Брексит. Напуснаха Европейския съюз, убедени, че иначе и те един ден ще трябва да плащат солените сметки на гърци, италианци и така нататък.
И ще излязат прави, тъй като в наши дни при вдигащи се лихви, дълговото бреме на свръхзадлъжнелите Гърция и Италия, та дори и на Франция, ще става все по-непосилно. Все пак високите лихви означават срив на цените на държавните облигации, нали така? Ето защо след гръко-германската кавга за малко не унищожила еврото, съвсем не е изключено да видим скоро и разрив в германо-френските отношения. А колко лесно бе всичко преди появата на еврото? При нужда фискално недисциплинираните страни девалвираха валутите си и възстановяваха бързо своята конкурентоспособност, без излишни драми, кавги, заплахи. С еврото обаче сценарият е гръцки и той включва задлъжняване, банкрут, разпродажба на безценица на острови и пристанища, пълна загуба на паричен суверенитет и накрая връщане към омразата от миналото. Лицемерието и двойните стандарти са нещо съвсем присъщо за еврозоната и за Европейската централна банка ЕЦБ. От една страна, гуверньора на банката Кристин Лагард предупреждава инвеститорите, че биха могли да загубят всичките си пари при покупка на криптоактиви като биткоин, а от друга ЕЦБ позволи в еврозоната да се създаде държава казино Малта, промотираща се сама като криптовалутния рай на света или блокчейн островът. Милиарди евро бяха вложени в Малта в създаването на криптовалутни борси, криптовалутни банки и така нататък. Проблемът с тази високо рискова авантюра е обаче, че през 2022 година криптовалутният спекулативен балон започна да се пука с трясък по целия свят поради вдигащите се лихвени проценти на централните банки. Да не забравяме, че и самият Васил Бошков, черепа, също укри своите богатства в биткоини. През 2009 година островът държава Исландия банкротира, защото си въобразяваше, че може да бъде центъра на инвестиционното банкиране в света. Ако сега блокчейн острова държава Малта, гор член на еврозоната и водещ световен криптовалутен хъб, вземе също, не дай си Боже, да банкротира, съгласни ли ще бъдат българите заради приемането си на еврото солидарно да плащат за провалените спекулативни сделки на мастити криптофараони като Васил Бошков? Постоянно циркулира в обществото ни нелепата опорка, че видите ли, въвеждането на еврото щяло уж да осветли сивия сектор в България, но пък някак твърде удобно изобщо не се споменава стряскащият факт, че двете държави, основни перачници на мръсни пари в Европа, Малта и Кипър, са именно членки на прехвалената еврозона и то вече от доста години. Въведем ли еврото, Европейската централна банка ще може да ни блокира парите? Спомните ли си как в разгара на гръцката дългова криза в един момент на гърците им бе позволено да теглят само по 60 евро на ден от банкомата? Това се случи, защото гърците бяха предоставили управлението на паричните им средства на системата Target 2, която е под директен контрол от Европейската централна банка. Сиреч, ако на наднационалните банкери във Франкфурт нещо, каквото и да е, не им харесва в поведението на гражданите на дадена държава, те винаги и по всяко време могат да замразят или блокират спестяванията на обикновения човек. Докато си имаме лева, този процес се управлява от БНБ и дори някой да ви блокира паричните средства, винаги може да се оплачете или да протестирате в София. Веднъж приели еврото обаче, ние българите ставаме завинаги подвластни на всякакъв тип шантаж от брюкселските бюрократи и франкфуртските банкери. Хайде представете си как цялото общество се оправя само 60 евро на ден, ако можете. Представете си също и унизителен капиталов контрол над банките в продължение на цели 4 години, както това се случи в Гърция. Говорейки за икономически шантаж и загуба на суверенитет, добре е да споменем и че в разгара на гръцката дългова криза, тъй наречената тройка, МВФ, Европейската комисия и Европейската централна банка, предостави новите поробващи заеми на Гърция, едва след като гърците приеха да променят дефиницията си за прясното мляко, така че холандското прясно мляко да може да се продава в Гърция, едно решение, което беше изцяло против интересите на гръцките млекопроизводители. Този факт показва най-нагледно лицемерната солидарност и партньорство, които царят в еврозоната. Защо българските банкери са толкова влюбени в еврото? Зле прикривани лични финансови мотиви карат всички български банкери толкова неистово да настояват да приемем еврото. На първо място коефициентът на капиталова адекватност на търговските банки в България сега е 22%, докато в еврозоната е само 16%. Следователно, след влизането ни в еврозоната, понижаването на този коефициент ще освободи значителни капитали в банките за повече кредитиране, а оттам и за по-големи печалби и бонуси за банкерите. С еврото банкерите не само ще печелят много повече отколкото до сега, но и вече няма да им се налага да пресяват много-много своите кредитополучатели. Те биха имали вече Европейската централна банка като кредитор от последна инстанция и всеки път, когато биха се оказали в неловкото положение да не могат да си съберат раздадените заеми, поради собствената си некадърност или алчност, или и двете заедно, ще могат просто да позвънят на Европейската централна банка с молба за спасителна кредитна линия. Точно по същия порочен модел функционираше българската банкова система през 90-те години преди въвеждането на валутния борд и всички знаем до какъв невероятен крах на националната ни валута, публичните финанси и на банковата система доведе тази вакханалия.
Несъмнено валутният борд успя да коригира и дисциплинира в значителна степен поведението на родните банкери, но ето че с евентуалното въвеждане на еврото, пак сме на път да им дадем пълен карт-бланш да правят каквото си пожелаят с спестяванията ни в банките. Напаните да се набутва България във високо задлъжнялата еврозона са и защото част от политиците ни определено иска да се докопат до валутния резерв на борда. Тези над 60 милиарда лева, които стоят блокирани в управление емисионно на БНБ и които обезпечават стабилността на борда ни вече цели 26 години, безспорно представляват най-голямото изкушение за много български политици. Подуправителят на БНБ Калин Христов уверяваше наскоро, че нямало как резерва да бъде изхарчен след евентуалното ни въвеждане на еврото, но пък думите му влизат в пълно противоречие с заявките на един от водещите български политици, който от своя страна само преди няколко месеца в предизборна кампания твърдеше, че щял да използва резерва, за да правил пенсионна реформа и да създава младежки демографски инвестиционен фонд. И тъй като в България върховната власт е в парламента и в политиците, а не в централните банкери, аз лично съм силно обезпокоен от заявките на политиците да се изхарчи лекомислено този безценен резерв, превърнал лева в една от най-стабилните валути в света в последните 26 години и то да се изхарчи за инициативи, които лесно биха се превърнали в поредната корупционна политическа схема или откровено присвояване на публични средства в особено големи размери. Съществува и реалната заплаха от скореното вливане на такива огромни суми в икономиката ни, допълнително да напомпи високата инфлация, а и за съжаление немалка част от тези спестели с тежък труд пари на българските данъкоплатци ще премине под прякото управление на Европейската централна банка също. Ето защо, като ви хвалят политиците много, високо задлъжнялата еврозона, с фискално разюзданите Италия и Гърция там, имайте предвид, че всъщност искат от вас да им предоставите в ръцете милиардните резерви на борда, за да правят с тези пари каквото си пожелаят. Никакво евро не се канят да въвеждат политиците ни. Всъщност се канят да заменят изключително стабилния ни валутен борд с така нареченото дигитално евро, което ще носи английското име Cash Plus. Cash Plus ще бъде един вид еврокриптовалута, гарантирана от Европейската централна банка ЕЦБ и ще се въведе в цялата еврозона още през 2027 година. Новината за превръщането на еврото в криптовалута, наречена Cash Plus, беше официално обявена от гуверньора на Банк Дю Франс Вилеро Гало на 22 юни 2023 година в реч на конференцията Global Official Institutions. Речта е качена на сайта на Банк Дю Франс и е свободно достъпна за всеки. От думите на високопоставения френски централен банкер разбираме следното. Първо, Cash Plus или новото дигитално евро ще изпълнява основно функцията на платежно средство, а не на средство за съхранение на богатството, каквато е в момента функцията на парите в брой и на банковите депозити. Тоест, Cash Plus може да се окаже по-скоро нещо като електронен ваучер, който ако не бъде използван на време, губи цялата си стойност. Сериозно ли се каним да заменим нашия български лев с подобни експериментални пари? Второ, уж Cash Plus нямало да замести изцяло монетите и книжните пари, но пък кой би могъл да ни гарантира това, особено когато самото име на дигиталното евро се превежда точно като пари в брой плюс. Трето, с Cash Plus ЕЦБ ще знае на секундата природата на всяка ваша парична транзакция, което си е равносилно на тотален контрол над финансите на обикновения човек. Кристин Лагард, гуверньора на ЕЦБ, наскоро дори призна, че само разплащане до към 400 евро няма ли да се следят изкъсо от банката. Е, готови ли сте за въвеждането на еврото, пардон, на Cash Plus в България? Еврото, дигиталното евро е финансово робство. От няколко години ЕЦБ, Европейска централна банка, работи усърдно по проект за дигитално евро, базирано на блокчейн технологията. Най-вероятно планът е всички книжни пари постепенно да бъдат изкарани от употреба и абсолютно всички разплащания в икономиката да се извършват чрез банкови карти или смарт-устройства. Под предлог, че с изчезването на книжните пари се унищожава сивата икономика и се борят за разни болести като COVID-19, банките ще придобият пълен контрол върху финансовите ни средства и ще знаят всичко за потребителските ни предпочитания и поведение. Следва антиутопичен свят, в който на тези, които не подкрепят дадена властена партия или пък нямат задоволителен социален рейтинг, ще им бъдат блокирани абсолютно всичките пари. Ако това ви се струва като конспиративна теория, само направете справка с настояща ситуация в скандинавските страни или в Китай, където преобладаващия брой разплащания вече се случва в дигитална среда. Ако българският лев си го има и БНБ продължава сама да печата банкнотите и монетите си, то тогава решението дали България ще се превръща или не в общество без книжни пари е изцяло в ръцете на българските институции, т.е. в наши ръце. Обаче, присъединим ли се към еврозоната, за съжаление, тогава вече абсолютно всички решения, свързани с нашите пари, ще се вземат в Франкфурт от намиращата се там Европейска централна банка. През 90-те години имахме централна банка, която монетизираше дефицитите на правителствата ни чрез печатане на пари. Но ние българите си научихме урока, въведохме мощен валутен борд и порочните монетарни практики бяха прекратени завинаги с закон.
В последните 10 години обаче Централната банка на еврозоната ЕЦБ провеждаше изначално обречени на провал монетарни експерименти на отрицателни лихви и трилионни количествени улеснения с цел спасяването от банкрут на свръхзадлъжнели фискално разюзнани държави като Италия и Гърция. Тоест еврозоната копираше старите наши грешки. И точно ние българите би трябвало да знаем отлично, че когато Централната банка печата пари за да угажда на правителствата, неизбежно се стига до финансова катастрофа. Ала защо тогава разрешаваме на всякакви манипулатори нагло да ни рисуват захаросани картини на невиждано благоденствие след набутването на България в еврозоната? И ако българският опит от 90-те е недостатъчен за да ви отвори очите относно грандиозните провали на Европейската централна банка напоследък, то спомнете си поне, че авторитетната чикагска школа в икономикса, начело с Милтън Фридман, отдавна е доказала вредите от опитите на централните банки да изглаждат икономическите цикли посредством целенасочена стабилизационна политика. Вече цели 26 години БНБ във валутен борд стриктно спазва предписанията на чикагската школа, докато пък ЕЦБ от 2008 година насам, под постоянен политически натиск от италианци или гърци, непрестанно печата пари на поразия. Това е еврозоната – фискална разюзданост, печатане, инфлация и накрая с голяма вероятност – банкрути и мизерия.